Здравейте, скъпи приятели, слушатели, с вас отново е Стефан. Радвам се да бъдем заедно с вас отново в епизод 10 на Eternal Balkan Podcast, подкаст за Вечния Балкан. Нека заедно с вас отново вникнем в историята, философията и духовността на земите на Балканите, нашето любимо занимание в този подкаст. Така че без повече забавяне, нека започнем с новия епизод. В този епизод планирам да се придвижим към приключване вече на мини-серията относно различните символи в орнаментиката, които виждаме в нашата народна орнаментика във формата на шевици и визби най-вече. До сега вече успяхме да разгледаме универсалните символи, растителни такива като дървото на живота, животински или зооморфни, като примера беше световната костенурка. Сега бих искал да се спрем на още един тип много интересни орнаменти, които са от соларни, слънчеви или родови символи като произход. Искам да разгледаме този произход и защо именно те са толкова специални. Ще се води от редица ресурси, като онлайн статията "Българските символи" от Народното читалище Иван Вазов 2014, статията "Паметта на шевиците" в сайта Бабина Ракла и части от книгата "Танцът на шевиците" на Глория Ангелова. Така че нека да започнем с темата за слънчевите или соларните знаци. Ако си спомните, още в епизод 5 на този подкаст засегнахме значението на соларните символи за предците ни и за народностите по Балканите, както и какво всъщност са имали на предвид древните цивилизации, за които знаем, и защо са почитали Слънцето в митологията и са му предавали образ на божество. Може да се върнете и да послушате епизода, ако не сте. В него разказвам за траките, прабългарите и редица други култури и тяхното отношение към Слънцето. Сега, като си припомня това, нека разгледаме кои са тези символи, над които бих искал да се спра и каква роля имат в нашата народна орнаментика. И така, една вариация на соларен символ, за която възможно е да знаете, е кръста. Знаем, че предците ни са вярвали, че кръста като символ ги пази от болести, уроки и всякакви беди, които могат да им се случат. Това е още преди християнската ера. А с идването на християнството, както сме споменавали преди в подкаста, кръста все повече започва да се асоциира с християнското учение Христос и да бъде негов символ. Така и символ на кръста повсеместно се среща в различните форми на орнаментика днес, в зависимост от кой период са, или са били с предхристиянско значение, или вече много от тях, защото това са повечето, които са запазени днес, са, знаете, в църкви, разни свещени сгради и места. Това е един масов символ в християнските държави, както и в нашата православна религия. След това, друг символ соларен е свастиката или сфастиката, както се знае. Това е доста смислово натоварен символ, който пак произходът му е, че е слънчев символ. Преди да продължа с него, искам да адресирам историята на свастиката. Както за съжаление знаем, тя е била употребена символично далеч от чисти или човеколюбиви намерения, а напротив, и е била използвана в символичните кодове, използвани в историята от фашистите или нацистите в нацистска Германия. След това знаем историята в Втората световна война и разпространението на такива движения. Много е важно всички да знаем, че символа сам по себе си на свастиката или свастиката е много по-древен, от което иде от тези движения от по-новата история. Разбирате, че този символ ги предшества с хилядолетия. Така че той се среща в разкопки и артефакти от Индия, Непал, Китай
та чак до Европа и Америките по-нататък. Всъщност свастиката е един основополагащ символ в индуистката религия и религиозните течения в Непал. Нали, ако сте виждали документални филми за духовното наследство в Непал, виждате, че този символ там е много широко разпространен. Дори да любопитен факт е, че около времето на нацистския режим те са изпращали експедиции до Непал, за да получават знания и изследвания, и това е как, така се каже, са получили вдъхновението да използват този символ в последствие. Символите, като свастиката и совастиката, имат дълбоки древен смисъл. Както всеки друг символ, това е един инструмент, който може да бъде използван различно спрямо кой го използва. Може да се използва за зло или за благо, спрямо нашите намерения и нашето ниво на съзнание. Всичко зависи от нас. Така, совастиката и свастиката използват централния елемент на кръста в себе си, но той се върти. Кръста е в движение и пречупва краищата, съответно по часовника от стрелка, тогава това е свастика, или обратно по спрямо движението на часовника от стрелка, тогава той вече се нарича совастика. Символа притежава защитна функция, а в същото време ни помага да привличаме благоденствие, сполука и плодородие. Също така, той е уникален, защото съдържа в едно динамично единство и движението с движението на кръста и покоя, в смисъл, че е статичен. Поради това и соларната символика е много потентна, символизира обединението на противоположните начала и импулса за зараждане на нов живот, защото знаем колко просто незаменимо значение има Слънцето и соларната енергия за живота на Земята. След като във времето населението в Европа, Стария континент и в другите области по света се християнизира, кръста вече възприема друг смисъл, нали, като обсъждаме кръста в картината на свастиката и совастиката. Интересно е, че в книгата Танцът на шевиците, много добра книга от Глория Ангелова, може да намерим обяснение за какво точно стои за думата свастика. Според изследванията на Юлия Боева, значението на думата е щастие, благо. Комбинация от су, което значи щастие, форма на глагола асти, да бъде щастие, и заедно с умалителната наставка резултата е пожеланието да бъде щастие във формата на съществително. Сега, след като обсъдихме кръста и древния символ на въртящия се кръст след него, нека обсъдим един много интерес за нас, българите, символ архетип, би казал от много централно родово значение, а именно елбетицата. Елбетицата, това е един масово срещан и бих казал основополагащ символ в българските шевици по цялата ни страна. Ще чуете понякога да бъде назовано розета или роджета. Това често се използва като форма, например в шопския ни край. Има и връзка с корена род. Самата дума има връзка с корена род. Елбетицата като правило е съставена от геометрична основа или структура, която пък е съставена от два кръста, които са под 45 градусов ъгъл един към друг. Освен това, формата, която се получава, напомня двойна звезда. В себе си съдържа препратка към 4-те основни и 4-те допълнителни посоки на света. Може би това ви напомня и други символи, които вече обсъждахме в предишни епизоди, като например небесната костенурка. Българската орнаментална традиция елбетицата заема централно място. Изобразява се като везба или шевици върху дрехи, най-вече по ръкавите, яките и долната част на полите. Среща се не само в българските земи, но в Близки изток, Анатолия, Древен Китай, Египет, Индия и Япония под, разбира се, различни вариации,
което свидетелства за общата универсалност и дълбоко значение на този загадъчен символ. На Балканите и в Близкия изток архетипа на елбетицата се появява още през неолита и остава важен елемент в различните форми на изкуство и занаяти. Сега, като си припомнихме как изглежда елбетицата визуално и историята й, да вникнем в значението на думата. Първия слой е директната връзка с формата с 8-те посоки на света. Според тази теория името произлиза от старобългарското Еленбехт, т.е. 1-8 или 8 в 1, което показва 8-те посоки в едно под формата на тази роджета. Тези 8 края бележат посоките на света и също така най-важните слънчеви позиции. Имаме зимното и лятното слънцестоене, пролетното и есенното равноденствие и 4-те позиции между тези, така да кажем, астрономични събития в годината. Тук влизат и 4-те сезона като елемент. Виждаме препратката не само към земните, но и към небесните ориентири. Тези 8 посоки в формата на елбетицата са обединени в един стабилен център, където всичко се пресича, който символизира космичния ред и хармонията в природата. В това тълкуване виждаме един космогенен символ за кръговрата на живота, хармонията в света и човека, който е част от него. За да вникнем в още един смисъл слой на елбетицата, ще реферирам отново книгата на Глория Ангелова, която ни споменава информация от изследванията на Юлиева Бойла за старата дума и значението на думата елбетия. Това е предадено от баба от село Добри дол, която казва, че значи ако е рекал Господ. Ако така е правилно. Ако четем още в книгата, разбираме, че извън България в арабски език елбет също означава думът, къщата. А при разменение на съставните части във формата на думата бет ел се получава думът на Бога. Това е крайно любопитно, мисля, знайки за родовото и сакралното значение на елбетицата в нашата орнаментика. Писателката Ирен Ямами в своята книга "Архаични символи в бродерията" уточнява, че елбетицата се позволява да се бродира единствено върху женски ризи, поли и така нататък. Още един знак за ролята на жената по нашите земи от древността като въплъщение и стожер на знанието, традициите и силата на родовите ни знаци. И не на последно място, символ на съзидателна сила на жената. Не знам как е за вас, как ви влияе това, но често казвам на мен този вид изследвания са удивителни и направо настръхвам от тях. За да довърша обсъждане на елбетицата за момента, защото мога да посветя на този символ епизоди, ще спомена, че тя се среща не само единствено в шевиците. Среща се още в архитектурата, като например в структурите на старите ни столици Плиска и Преслав. Открива се в традиционни къщи и църкви в различни региони на България. Виждате пак връзката с дома и опазването на дома. Виждаме формите на елбетицата и в обредни хлябове и ритуали, важни събития в живота, като израз, един вид израз на желание за благополучие и просперитет. Среща се в метални изделия, като накити, колани и пафти. Пафти са традиционните колани при жените. Свързва се с изделия, които се свързват с ритуалите на кукерите. Споменах всички тези примери до момента, само за да разберете и да добиете представа колко фундаментален символ е този за нас, българите, колко важен символ е елбетицата. И така, това беше за символа на елбетицата. С това мисля за момента да приключим с темата и обсъждането на соларните и родовите орнаменти и чевици, които обсъдих като кръста, свастиката и елбетицата.
Надявам се, че епизода беше толкова интересен за вас да слушате, колкото и за мен беше интересно да се подготвя и да изследвам материали за епизода. Искам сега да ви честитя Баба Марта, идването на пролета, която е пред нас, надяваме се скоро, и националния празник, който е съвсем скоро. Вероятно вече ще е настъпил, когато слушате именно този епизод. За сега благодаря ви за вниманието и желая ви всичко най-добро. Довиждане от мен.